Госпожо Луцканова, в последните дни много говорим за това, че от 2020 година в община Казанлък ще бъде увеличена такса битови отпадъци. Кое налага това увеличение и как то ще се отрази на общинско предприятие, комунални дейности и поддръжка на инфраструктурата? Благодаря за дадената ми възможност, за да дам и аз пояснение от гледна точка на предприятието. Как точно и в какви направления ще бъдат изхарчени средствата, които ще бъдат събирани така или иначе от гражданите и от фирмите в подформата на такса смет. Искам само да поясня, че от 2012 година до 2019 година таксата смет не е променена нито лев за граждани, но пък като стойности, които акумулира предприятието за събирането и изхвърлянето на смета, се увеличили многократно. Ще посоча само две цифри. През 2012 година сумата е 2 297 820, и през 2019 година тя вече е 5 096 296 лева. Това са средствата, които са били необходими на предприятието за сметосъбиране, сметоизвозване и всички други разходи около това, тъй като те никак не са малко. И ето да си дойдем сега за 2020 година. Основния параграф, по който най-много средствата ще бъдат, е най-голяма цифрата, която ще бъде разходвана, това е събиране и транспортиране на битовите отпадъци 2 214 275 лева. Другото голямо перо, това е трансфери за отчисление 1 425 000 лева. Другото голямо перо, това е закупуването на нови автомобили и съдове за смет в размер на 642 600, от които 166 100 лева за закупуване на съдове. Предвидили сме закупуване на 233 броя съд за смет контейнер тип Бобър, еднофамилни кофи 200, контейнер тип лодка 5 броя, контейнери тип лодка 3 кубикови, други 5 броя, както и автомобили, сметосъбирачи, електронно превозно средство, челен товарач тип багер, товарни автомобили по 12 тона, лекотоварен с двойна кабина. И всичкото това, издръжката на предприятието също не е никак малка. Това е 750 000 лева в съвсем урязан вариант, говорим. Както и разходите за работна заплата 1 464 275 лева. Аз в последно време, когато коментирам тази тема, казвам, че това е код червено. Това е най-минималното, което трябва да получи предприятието, за да можем да бъдем полезни на гражданите и тази дейност да функционира. Трудно е, да, поради остарелия автопарк. Камионите, като всяка стара машина, те се развалят. Средствата, които са нужни за тяхното поправене, никак не са малко, както и цялостната им поддръжка. Хората, които работят, да, нека стане ясно на гражданите, че заплатите, които се изплащат в нашето предприятие, са минималната и малко над минималната. Тоест няма разхищаване на средства, убеждавам всички в това. Просто е скъпа услугата и тя ще става все по-скъпа. Така е в цял свят. Ако направим един аналог с страните от Европейския съюз, ще видим, че там таксата смет на гражданите е многократно по-висока. И ако
тръгнем да сравняваме в проценти, не можем да ги стигнем тяхните проценти. Но там има абсолютната дисциплина от към сметосъбирането на гражданите и сметоизхвърлянето. Апелирам всички граждани, много моля, изхвърлите вашата смет само и единствено в съдовете за смет. Защото предприятието харчи страшно много средства, за да събира смета от нерегламентираните сметища. Това са багери, това са камиони. И защо да го правим? При това, че имаме полупълни или полупразни контейнери, а смета продължава да се изхвърля до самите контейнери или някъде из градинки, или някъде на площадки, което не мисля, че е рентабилно за всеки един. Ако нямаме тази самодисциплина, ние ще продължаваме да събираме смета и ще продължаваме да харчим пари. Но тези пари, те така ли иначе се събират от данъци и от такси. Те няма откъде другаде да дойдат. Що става въпрос? Последно време ми задават и тези въпроси за разделното сметосъбиране. Ами да, имаме поставени контейнери за разделното сметосъбиране. Знаете ли, гражданите вхвърлят вътре абсолютно смесена смет. Да, можем да събираме разделно. И имаме тази възможност. Ще изпращаме автомобили да събират само жълтите контейнери, където се събира хартия и пластмаса. Да, ще имаме специален ден, когато това ще се случва. Да, ние ги караме на сепариращата станция. Да, точно така. Но можем в отделния ден те да бъдат стоварвани на различното място и да облекчим работата на хората, които работят там. Но и така събираната смет, тя също се разделя. На пластмаса, на хартия, на стъкло, ако някъде има сложено, и битовия отпадък. Ето за това става въпрос. Наистина кода е червен. Няма как по друг начин да бъде дотирана тази дейност. Няма как това да се случи.